Съвременното работно място трябва да дава комфорт и спокойствие за хората, които работят там. Според мен човек може да намери щастие чрез работата, която работи, и затова е важно работното място и атмосферата да предразполагат за такива условия. Да бъдеш част от стартъп определено дава много свобода и много възможност да изразиш наистина себе си. За мен е изключително от голямо значение естетиката и красотата в това, което създавам. Намирам вдъхновение в много различни неща в околната среда. Най-вече дизайн работите на други хора. Дали ще бъде архитектурен обект на фасадата на някоя сграда или от по-индустриална гледна точка екстериорът и интериорът на някой влак. Но нещо, което наистина най-много ме вдъхновява, е женската красота и това да имам една женска муза до себе си. По отношение на работата, свободата, която постигам, е свързана с начина, по който работя и средата, в която работя. Начина, по който строяме нашата работа, фокусът е върху това да даваме резултати и да се забавляваме по време на процеса.